приветствието си началникът на академията генерал-майор доктор Груди Ангелов отчете, че тази учебна година е рекордна, защото магистрите са 18% повече спрямо миналата и благодари на студентите за тяхната всеотдайност по време на обучението. Драги випускници, днес вие сте тук, защото по време на обучението си във военна академия доказахте, че можете да относите отговорността на знанието. Дипломата, която получавате, е израз на вашите стремежи и желания. Тя е заявка за реализиране на мечтите ви и доказателство, че всяко добро начинание се увенчава с успех. Вие сте в най-хубавата и продуктивна възраст. Вашата младост е залог за бъдещето. Тя е символ на всичко ново и прогресивно. Сандра Иванова, студентка в редовна форма на обучение, е първенец на специалност Национална сигурност и отбрана, випуск Добруджански 2020 от факултет Национална сигурност и отбрана. За мен е чест и привилегия да се нарека възпитаник на факултета по Национална сигурност и отбрана на Военна академия Георги Стойков Раковски. Успех и на добър час на всички! Академичният състав на академията се увеличава с 4 доценти и 4 доктори.